приятели е много, много, много повече и от роднини и близки. Приятелството всичко означава. Без него беден си на този ни свят. Дай, защото пише и за календара. Чай да се оправим тук. Здравейте, казвам се Радостина Василева от Нова Загора. За първи път съм поканена от екодружеството Алеко да бъда на този поход. Харесва ми много обстановката тук горе, за всички има подготвено кътче, има люлки за децата. Много е приятно мястото. Благодарим. Здравейте, казвам се Огнян Ненов. От 20 години се занимавам с туризъм. От 2005 до 2020 година бях председател на туристическо дружество Алеко град Нова Загора, а от 2021 съм член на управителния съвет. Организираме екскурзии и походи в България. До 20 година правях и екскурзии в чужбина, но след COVID нещата се промениха. Но след 20 година, от 20 година имаме толкова туристически мероприятия, организираме походи по всички планини и имаме приятели с други туристически дружества, като участваме в прояви на тяхните дружества, участваме и в много национални прояви. В Нова Загора имаме няколко групи. Групите са такива, че в зависимост според интересите и според възможностите, което действително е много добра страна, тъй като ако вземеш на един тежък поход неподготвен човек, е тежест и за двете страни. На тази местност, Черковното, си я посещаваме сигурно още от 2006-2007 година. Даже имахме един наш турист, Милю, който е брат на Данчо, човека, който поддържа това място. И бяхме направили един заслон на чешмата, която е на около 10-15 минути от тук. Бяхме и когато се освети този параклис, даже наша икона на туристическо дружество Алеко и вътре и сега е в него. И винаги знаем, че на последната неделя от месец септември тук се събира, ще срещнем приятели, ще се видим и ще прекараме един прекрасен ден. И така се случва, че винаги, и то не е случайно, за хубавите хора, за туристите, винаги времето е било такова. Ако аз работя в момента в туристически информационен център град Нова Загора, имаме доста интересни места, имаме около 50-60 км туристически маршрути, които особено в зимния период представляват интерес за туристите. Имаме заслон, на който може както на това място да си запалиш огън и дали ще е чрез телефоните на туристическо дружество Алеко, дали телефоните на туристически информационен център град Нова Загора, който сайта от няколко дни вече е обявен и имаме страница, бихте добре дошли и на което и да е място, Огито, така ме знаят цяла България, Огито от Нова Загора, ще ви посрещнем, ще намерим водачи и ще ви осигурим, ако е нужно, и хотел, и ресторант, и дисководещ, и ще запомните и ще повторите. През тази година парака се придоби съвсем друг вид. Като виждаш, всичко е ново, иконите подредени като хората, всичко е добре и няма никакви проблеми вече. Всичко е готово тук. Обещано, изпълнено. Бяхме обещали да направим на децата една люлка и успяхме с много труд, с много тако. Всичко е на лице вече, има е люлката и децата се радват. Вчера имаше много деца и бяха доволни, че вече има нещо за децата. Сега през другата година се мъчим още да направим за децата, да може да привлечем по-млади, да се радват тук, да играят по поляните. Появете на нашата група, да сте живи и здрави и до година пак да си. Един момент, Данчо, шато вземи. Благодаря да бъдете все така благородни и богати, както ви на песня. А ние с този приятел, Шатов, треньора по тенис, от 21 година правим такива дъщици за туристите.
Вече са поне 8-900, които сме подарили. Само подарявам. Идеята беше негова, нали, намерих човек, който да ни ги бичи. Няма две еднакви, защото всяка една дъщица, зависимо като фаним маглошлайфа и вече какво въображение ще дойде, това се получава. Данчо, тая за тебе. А пък той е за тебе. Много благодаря. Той е за тебе и да си спомняте за туристите от Нова Загора и за Шатов и Огето, които пък правят тези дъщици и подаряват на приятели и нови туристи. Това е песента на Нончо Воденичаров, приятелство, че приятели е много, много, много повече и от роднини и близки. Благодаря. Благодаря. Той от миналата година ще го даде на другия. Сърдечно благодаря. Благодаря ви. Я си ласка, като съм изцапана. Много благодаря. Да сте живи и здрави. Какъв е повода? Седми църковно-туристически събор. Харесва, да? Да, защото аз съм идвала и преди той, а масата сега е съвсем различна. Всичко е много добре. Тук лакирано, направено, много красиво. Тук параклището, цветята пред паракли са. Преди не беше тук пущенак направо, има люлка, детска люлка има за децата. Да, вече могат да идват и родители с деца. Има какво да играят, те с барбекюта. Абе всичко е направено. Доволни сте от всичко, което е изградено. Браво, да са живи и здрави хората, които се грижат за това и все така, да дават пример. И други да се заразят от техния ентусиазъм. Връчам грамота, да е жив и здрав и до година пак да дойде. Коя да е? Коя да е? За участие на Туристическия събор, за жив и здрав и до година пак да си тук. Благодаря. Ти Виктор Василев. Да. За участие 6-ти църковно-туристически събор. Благодаря. Заповядай. Молитвите на светите наши отци, Господи Исус Христе Бог нас, помилуй нас. Амин, амин. Добре. Чакайте малко. До година друга. Али едно парче. Едно за теб, едно за мен. Едно за него. Чакай, дръж напред. Колкото повече рееш, толкова повече. И вечерта всичко живо се прибра, живо и здраво. С тази тон колона, като я пуснах, ама като я пуснах, както бяха измръзнали, почна ми хората и щом се изпотят челата, няма абсолютно никакъв проблем. Но след този поход, поне 15 човека станаха туристи на туристическо дружество Алеко Нова Загора. Digamos amor nelle naviga